едно дете до теб, ще се нема да се махне магия. Махнете се да може да се махне магията, затворете ми вратата. Има едно друго малко парче, много малко. Нема Чакай. проблем, ще го махнеш и него ще го махнеш. Това виж. Да, сега вземи вака с водата. Така. С ръката вака във водата, ама трябва Чакай да го малко. виждам. Да виждам трябва, да виждам трябва. Така, сега бръкнах. И сега пръскай в чошо. И кажвай: о, попе, и пръскай. О, попе. Голем ти е. Голем ти е. О, попе. О, попе. Голем ти е 10 пъти и така. Голем ти е. О, попе. Голем ти е. О, попе. Голем ти е. Майко, този човек ме кара да се смее. Добре, голем ти е. Сега свърти да ти го виждам лицето. Сега бръцай в това. Така? Да. Бръкнах. И сега затвори очите и така. О, попе в тебе. Да се мажа ли? Не така да се пръскаш, ама не трябва да ги отвориш очите никако. Дур не кажеш 10 пъти вака, виждай. Ама така със стил. Ох, попе, голем ти е. 10 пъти. Изчезнете, бе, но сте нагли, бе! Затвори, бе! Значи, затвори очите. Чакай секунда, само че ми падна едната слушалка и не се чува хубаво. Затвори, значи, очите. Така? И ще се пръскаш с този шейкер в лицето и ще правиш така. Значи не трябва да ги отвориш очите, да не кажеш 10 пъти. Брой ти! Ти ще ми броиш! Аз ще се пръскам. Значи вака трябва да правиш. Виждай, със стил. Ох, попе, голем ти е. Ох, попе, голем ти е. Айде. Добре. Айде. О, попе, голем ти е. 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 Малко по-полека, така. О, попе, айде. Затворете, бе! Затвори, бе! Така. О, попе. Много бързаш, демоно ще се сулави. Така трябва. Ох, попе, айде. О, попе, така ли? Да. Не, вака види. Ах, попе, айде. Ох, не мога! Пробай, айде. Ах, попе. Не мога, казвам си го така, както знам. О, попе, много ти голям. Така ли? Да, айде. О, попе, много ти голям. О, попе, много ти голям. Айде. О, попе, много ти голям. О, попе, много ти голям. Издържи. О, попе, много ти голям. Издържи, сестро. О, попе, много ти голям. О, попе, много ти голям. Изморих се, верно. Готово, браво, сега дали се измори, усещаш се малко много добре. Дали се усещаш много добре. Пръскай сега цела вода в бойлера, фърлия. Ма той е в захар. Сега изпия чашата, цяла захар, изпи го. Мога да го изпия, ама не да го изфървам, защото тук ще се съберат бравки. Да, ще те мани струя, ще те убия. Маните лайксите до 1100 лайка, шер на Instagram, Facebook. Готово. Дали сега ти се идва в тоалета да мочаш? Да пикая? Да. Не. Можеш ли да идваш да пикаеш? Не ми се пикае в момента. Иди пробвай, ама трябва аз да ти го виждам лицето и да слушам как ще пикаеш. Дали имаш магия или нямаш магия. Трябва с този нещо да го пробаме. Идвай, напи се 3-4 чаши вода, за да ти се пика. Идвай. Чакай, само лицето да ми гледаш? Да, само лицето и да слушам как пикаеш. Чакай да таковам детето да държи телефона. Ела, Габреле. Да, ама трябва да се напиеш 3-4 чаши вода. Да пия 3 чаши вода? Да, за да ти се пика. Аз ще се пробвам. Сега мога да пикая. Де да знам? Ай да виждаме. Чакай, ела изключи тук, Денис.
Да, изключи телевизора! Що ще ми падне батерията? Майко, човека ще се махне. Дръж, Габриеле, сега сочи само... Ама вземи го с тебе телефона. Така, изчезнете. Изчезни! Изчезни! Така. Доближи телефона в този там да слушам. Да, се изпикан вече. Се слушна. Се слушна. Да, да. Добре. Добре, браво. Чакай, само си пусна водата. Браво. Се изпика, браво. Да, ох да си измия лицето. Измисли лицето свободно. Цялото шалепа. Има обида вече. Сега има ли църнила там в този нещо, в оджакот? Извади го това. Може да има там магия. Къде? Какво да изкарам? За теб! Не! Този за теб! Този горе що е! Не, то за теб, този нещо, те така що е в дзидо, така, те е този, виждаш ли къде при мен, го, този, Прозореца! Не е прозореца, бе, този, вижда и при теб има в тоалета, те е този. Дай да го виждам този, бързо. В кое да видиш? Чакай, ще обикалям. Ете го за теб, този, този. Отвори го. Има ли църнила? Вземи така с пръсто църнила. Дръж, Габриеле, този човек ме побърка, верно. Вземи църнила. Чернилка. Дай да виждам сега пръсто. Оля. Ама вземи по-хубаво да биде църно. Няма! Па провери хубаво. Ао! Не е така с пръсто само, така хубаво да ти биде църн пръсто с крос църн, како кур. Чакай, вътре в стаята има. Айде в стаята, църн трябва да биде като чуш. Този човек ме побърка, верно. Айде. Дей, бъд. Айде, няма да... Чакай, бягай. Сега вътре в стаята. Майко, той ще ми пали на чиниите и в огледалото. Умре от жешко, веке. Ти много ме измъчи. Како? Гледаш. Много ме измъчи, ето. Църно ли е сега? Сега стави си тука. На челото. Да, и ще казваш Панджаби. Панджаби. Да, 3 пъти изстави го. Да мажа и да викам Панджаби. Тук вака ще си мажеш и ще кажеш Панджаби. Айде. Панджаби. Добре е, сега седи така. Седи сега така. Моето му човек ме побърка. Какво ли не съм направила? Махнете се. Казах, махни се. Много си нагъл! Махни! Може ли да се измия? Не. Не. Аз излизам в коридора, затваряй вратата. Затваряй вратата! Затвори! Затвори, Майна побърка на този човек.
Не мога! Готово. Аз не скривам това. На нещо стъпи. Да го изстреляли! Питам нещо. Да. Абе ти няли жалиш? Оф! Жала! Ами как играеш? Така един